Ало, оркестъра се яви на сцената веднага! Там, тарарам, тарарам, тарарарарам, тарарам. Отидвам на репетиции, пак се чувам, ям хляб. Ангел има много талант. А един циганин прави училище със собствени средства. Музиката е бездънна яма. Метни се с главата надолу, пътуваш цял живот, не знаеш къде отиваш. Бързо темпо.